дето му беше приятел. И той от него взима там като 5 лева, по 10 лева на заеми. Това или така му ги даваше някой. Това. И сега аз преди да ми поиска той, аз му казвам. Викам, като се дава заплатата, ще идваш и викам, от мен ще получаваш 20 лева. А то беше много тогава, защото аз взимах заплата 100 лева. Той импотентен от Балканската война, още дето се вика. И късмет. Вика, сега казва една такова. Една дошъл баща и му предлага. Вика, ще ти платя, казва, 3000 лева. Ще дедеш, вика, искам да се ожениш с дъщеря ми, ама да не я пипаш. Как му става. Сега му вика, така, да вика, като свърши студентка, да се умъж. ще ти... Не, да остане в София, бе. Аха. Да. Ще се разведеш, вика. И взимаш 3000 лева. Да вземе жителство. И Христо, понеже много съвестен, вика, това е противно на съвестта ми, да взимам пари и да правя таинство брак, такива ги да става той. И не ги взема. И след това аз му виках, викам бумак Христо. Дай на мене тогава, защото и аз съм съвестен. Като ги взема парите, ще ти ги дам на тебе. Нема да ги взема на мене. Не ми да това занаята мене. Се взема и да трябва софийско жителство. А и ти, викам така. Викам, как така и ти ли? Викам, добре, той ще иде при някой безсъвестен, който им ще умножда, им ще взема парите и викам това. Така да потайвах, като доде, го бях научил, и му давам 20 лева. И викам на никого нито дума, викам, защото може да им дода на къла на тия, да кажат, що ми вам дава 20 лева. 20 лева даваха младиците на тия жени, дето им чистиха стаите. Дали всички даваха, не знам. Този Сливенския беше Никодим тогава, а не Арсений. И той, нали, долу им се десят таксетата тамка и той от хотелната тамка вика, че тая дето го обслужи, като дойде, вика, госпожо, аз ще отивам и това е това. Така беше. Значи тогава работеше в Синода, а той Христо къде работеше, те идваше за тези? Никъде не работеше.
Той И няма значи, работа. като по едно време той дето ме запозна с него и той работеше в Синода. Общ работник. Това. Виж какво, че не им помня имената. Имаше един... Чакай. Имаше един Ярдановски, а имаше един, що му виках аз, по-френски. Викам, Мосю. Така му викам. Мосю. Матю, т.е. Матю. Матер се казваше май. Така. Мосю Матю. По-френски. Той е Ангелчо, знаеш ли го, Ангел? Да, Божек е Ангелчо. Да. Той ли беше един от двете ангелета? От кои? От двете ангелета. На много лета. Един беше той Той така. беше, да. А, С очилата още ходи. няма очила. Един така пусната косата му, брадясал и той. Брадясва, да. Същия ангел. Той, значи, Няма очила. некакъв си там, Така на една страна е. той още този патриарх Кирил го беше завербувал. Патриарх Кирил отидал в Родопите и там имаше един Божули се казваше, това шофьор. Той след това беше и шофьор на Максим. И сега той го харесал като момче така и го вика така. Ще постъпиш на работа в Синода. Ще застанеш работа да аз ще плащам, вика, издръжката и таксата, за 2-3 месеца там, вика, да завършиш шофьор. Добре, ама тамка от Пловдивската митрополия, викат, той ли го намери, той вика комунизм. Той беше комунист. Член на партията. Това още като водеше. И комунист. И той вика, ако ще бе и хитлерист, вика, в черквата, вика, няма да направим тази революцията. Вземно. Това. И всички бяха доволни. Стоил се казваше, да. Стоил. И той ми го е разправил това нещо. И така вече казва. След 9 се появиха във вестниците. Арестувани са, вика, Пловдивският да беше патриарх Кирил, Пловдивският Кирил и Врачанският Таисий. И сега видиш в това, в града, майка ми и баща ми, като идваха тук, се запознаха с едни, той врачани, а пак това друга, които заедно наели тук каруцата, ми докараха там към моите ценности, почтенските марки, дето ги имах на албуми, на класьори, и носят ми нещо от София, защото не знаят кога ще свърши войната.
и ще представят бомбардировките. То след това вече нямаш. Нали, тавана изгоря. А тавана ми изгоряха 3000 тома книги. На мене. 3000 тома беше голяма работа. Беше донесъл библиотеки от Врачанската библиотека на дядо ми, от тук, където ми баща ми ме абонираше от такива исторически романи. Това общо водех и неговите там военни списания, журнали. Това 3000 бройки водех в библиотека. И като падна бомбата, това беха такива фосфорни бомби. И те ги правят в чувалчета. Ги пускат. И сега стана също като такова. Като тия двата небостъргача близнаци в Нью-Йорк. Нали? Да. Те се блъскат в единия по средата. Нали? Да. И като заведено с керосин тамка, всичко изгаря. И вътре уния атентаторите и пътниците, и почва пламъка нагоре, експлозията, и надолу. И затова рухнаха те. Сега, тук същото се получи. Най-случайно. Значи, пламна от тая страна ние тавана, дето е спалната тук, най-отгоре, и изгоре от тая страна. От тук не изгоре. Видиш, така беше работа. И изгоря асансьора, инсталацията, и от една страна, пак от периферната страна. А един чувал се заве в този апартамент, дето е горе. През балкона. Той пада така се излива от ветера, от това, че удря в стъклата на балкона. На този балкон, дето е тук. Сега има фирма, ще я видиш. Да. Отвън. Та той изгоря и той целият горен апартамент. Той беше на най-богатия тук. От това тук бълха го ухапа, после го възстанови. Обаче си отиде. Той им е давал и пари на комунистите, че не имаше какво пе. Той им давал пари, но после го подгониха. Вземаха му там предприятие, това, и го обявиха за враг. И сега там горе ми изгореха такива оръжия. Такива имаше турски нож голем един, имаше черкески такива кани. Имаше руски щик, имаше такива, които и такива имаше пушки. Такива стари пушки от турско време. Още с седети, с това. Оръжейна сбирка. От Враца пак взето и от Карлово. От Вашената къща.
То... И това изгоря. И после се деха такива, както са изгорели. Остава само един германски военен нож, зато го подариха на баща ми. Аз го бях укрил и него. И сега тия ми казват изгорени тавана. А друго викам изгорели. Не. В апартамента, вика, не е горело. И аз се успокоих, нали, съм ти разправил, че един приятел ми донесе тук 1 милион и 600 хиляди лева такива американски пари. Да. И сега аз ги бех скрил на тавана. Обаче, единство и за тех не съм казал на никой, освен на сестра ми, ама късно и казах вече. След 58 9 година и казах, че е имало еврейски пари. И сега, какво направих аз? Като диреваше нашата, за нашата изпразни гардероба, единия, и аз намерил един щерплат, обърнах го и го зачуках с пиончета. Така че правеше едно такова пространство от гардероба. Такова ниша, не? Да. И вътре да ми донесаха тук в такова, в чанта, ама това ми ги носи един приятел. И аз му казах, викам, ще му кажеш, че са тук ги даваш. Аз му казах, викам, че ги давам на сигурен човек, добре. Но викам, на мене няма да ми кажеш кой. И викам, ако нещо се намерят, ще кажа, че съм ги намерил. Намерил съм ги. Здравей, Маринчо. Аз съм донесла зелени сърми с месо. Еми, ако има някой, бе, защото аз съм ял. Нищо ти си ял, си хапнеш. Аз имах работа нагоре и минах така от страни по шишма минах. Ама ти навънка ли беше? Навънка бях и няма, малко, обаче не ми е добре нещо, главата ма боли ми е студено. Не легне почуми. И щях да отида торта да взема от заведението, човек. Той има тук. Обаче нямам сили да отида нещо. Ма той има тук, има. Ето е. Унето с плодове и кисело мляко. Да. Слабване, много е хубава. И аз се напълня. Киселото млеко ми го даде сутринта тази Радка. И паби го натика после. Колей не е обичай. Викам, бегай се от тук и аз ще го ям. Значи и сега сам си ходя по нужда. Само не мога да изхвърлям. И сега ме боли кръка след тия упражнения и днеска не съм масажирал нищо. Гледам да го държа неподвижен. Маринчо, съвсем пресница кърмите дъжко. Много те моля, отвори и да почни да яде. Това е нам да хапне. Много са, не ли ви кърми? Много са. Какво е това? Хлебче имаш ли тук, бе? Хлебче ли? Хляб. Имам нека. Това е сирамички. Ако не, аз ще донеса от... Какво е това, бе? Зелеви. Его, тук има. Зелеви? Зелеви. Сърмички, зелеви сърмички. Ама не дей да купуваш, бе. За вас с Маринчо. Виж как... Аз ще взема си. Няма да купуваш, бе, защо? Ами остави, моля ти.
Ядна е като ям купено, бе. Така... Не бе, закупи го сега и... Да. Няма да го ям сега. А да ме доведеш на камън. Тук има кашкавалчета. Това е от нощи. Има кашкавалчета, има арабски хляб. Добре. Има... Няма да ям, няма. Аз ходих по нужда, ето, той изхвърли това Добре, нещо. хубаво. Има ребра, Маринчо. Я внимавай там да не бухне нещо, което са. Сега, Маринчо, има ребра, има кашкавалчета, арабски хлебчета, кренвирчета, ама всичко има, бе. Добре. Значи, Маринчо, отваряте душко и яде. Добре. Аз Много хубави неща. сам ям, Аз не искам тям. само арабско хлебче да сега на това си яде. Искам едно След да арабско. ядеш, да. Нищо. Само арабско хлебче искам да ядем. Е, това да не. Ами, Какво буташ ти тук, ме? Само арабско хлебче искам да ядем. Тано. Сега ще взема два. какво бе, какво е бутото? Това ли? Това ми е телефон. Маринци, имаш ли яичка? Не иска да. Има тук, ще намеря. А другата пластмасова кутия имаше кюфтета, кашкавал, ама какво ли не. С нощи Ваню ли е отволил. Кебабката. А оня той кашкавал да ти колко яде? поръча готен. Еми, Боба е взял. Боба е взял. Ама кюфти е баба ми, другата, къде е кутията пластмасовата? Ваню. Не знам нищо, Ми даме. Нямам нужда. Сега и това. Утре ще го видиш там за кратка. Аз викам Да, има и там, Вилич. да оставиш на Маринчо, да отделиш и за да къщи там и за тука, той да вечеря. Аз, значи, няма да вечерям, защото искам така. Така ми е добре, когато па нищо не съм ял. Известно време да седиш. Само да пиеш. Да, и така. На мен не билички на потребление или какви са, ама я служи после в това. Няма видите всичко изтегло. Има, ето е там Вилицата, тя се вижда. Така. Не видам. Айде. Преди ме, Маринко, отваряй кутията и яс. Аз ядах преди да дойда. Абе, остави ял си. Отвори сега кутията с армите и яс. Добре, той ще Ще вземе ядем и след там малко, къде. като мине малко. Ще Може вземе и за вкъщи утре. да взема малко, да. За утре ще Мога да вземе. взема вкъщи да ям, аз сега не мога да ям, аз ядах. И тук, ако е Ще взема вкъщи, и за малко, вкъщи малко тук ще хапна и ще взема вкъщи. И сега, Утре, аз сутрин ям. и Много, сега ще да. му, Сутрин ставам, стопля, нямам и отивам на ако му е работа. замало нещо и тази рабска, Сърцето му боли. Чакай да си дам банан. то, значи, тези останаха парите. Така, Да. така. И аз по едно време понага се безпорък. Викам, тия евреите се правят, ще ме добри, викам, ама ако викам нещо изчезнат от бомбардировка, от това, викам, после ще кажат, че аз съм ги взел. Като те вър виновен се, вика, ако иска да вземе, вика, от тия пари. Да. А пак така се гордеех вътрешно в себе си, че взимаш по 150 лева Маринчо, пари, ето